приятели, започва шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по Bloomberg TV България. Какво предстои да видите, ще ни каже Влади след броени секунди. Здравейте, приятели, вие сте с шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по Bloomberg TV България. Днес ще имаме, смея да кажа, изключително интересен и актуален разговор. Ще си говорим с Гордън Кер, пряко от Лондон, по теми свързани с италианския банков сектор, с ефектите от Брекзит. Гордън Кер е инвестиционен банкер с много богат опит, също така съосновател на Cobden Partners. Във втората част ще ни гостува Калоян Стайков, енергиен експерт, част от екипа на Института за пазарна икономика. С него ще разгледаме богатата палитра от актуални теми, свързани с енергетиката у нас. Нови комисии, изключителна активност. Дали тя е прах в очите или ще имаме актуални и, разбира се, ефективни решения, ще ни каже той малко по-късно. Но сега нека да кажем здравей на Гордън Кер след секунди. Hello, Gordon. Здравей, Гордън. Благодарим ти, че се включваш. За нас е удоволствие. Нека започнем с първия въпрос. Какво се случва с италианския банков сектор в момента? Всички са изплашени, страхът ви тая наоколо. Можеш ли да ни обясниш накратко какво се случва и какво да очакваме? Добре, Кузване. Въпреки съществената подкрепа към банките в Европа от страна на Европейската централна банка в последните години, за много коментатори става все по-очевидно, че италианската банкова система изпитва сериозни проблеми. Необслужваните заеми представляват 15% от всички активи в системата, което е около 5 пъти над нивото от 3% капитал, който е наличен според последното проучване на Европейския банков орган. Бари е най-значимото събитие. Банката на Бари току-що извърши една сделка, която е толкова значима, че аз се определям като най-значимата след краха на Lehman Brothers през 2008 година. Противно на медийните публикации, които внушават, че банката е намерила нови инвеститори, на които да продаде своите необслужвани заеми, тя в действителност сама извършва секюритизация. Това означава, че продава тези необслужвани заеми на нови фиктивни компании, като осигурява близо 94% от покупната цена на компанията посредством комбинация от заеми, парични трансфери и дългово финансиране. Целта на това е да се осигури достъп до печатницата на Европейската централна банка по нова пътека, различна от количествените улеснения. Здравей, Гордън, и от мен искам да те попитам как Италия възнамерява да рекапитализира банките си. В твоя доклад ти предполагаш посредством заобикаляне на международните счетоводни стандарти и правилата от Базел и попълване на финансирането с нови пари от Европейската централна банка. Прав ли съм? Да, и пътят към това трябва да си призная точно в полето на моят професионален опит и експертиза. Пътят към това е да се опитат да потиснат всеки опит за отключване на пазарната активност. И ние виждаме точно това. Но обслужваните заеми не са продавани по пазарни правила. Цената им е около 31% от брутната стойност на тези заеми. Това беше одобрено от Европейския съюз и беше наложено от неговите органи. Но там е ясно разписано, че банките могат да впишат тези заеми по счетоводна стойност. В крайна сметка, пазарната активност, измерена в изтъргувани книжа, показва, че 10% от тях са били продадени на хедж фондове. Това показва, че прехвърлянето на риска е много слабо. Реално, хедж фондът купува високо оценени опции с по-висока степен на покритие при тези необслужвани заеми, в замяна на мецанин финансиране с висок купон. Облигацията има рейтинг и купон от над 6% е атрактивен в сравнение с високорисковите обезпечени облигации. Тогава частта от капитала е осигурена от общност от италианските финансови институции, така нареченият фонд Атланти. Но това е малка част от капитала. Това са само 10 милиона евро, 6,5% от цената на облигациите. Сякаш сме изправени пред сериозен проблем. Как ЕЦБ ще третира казуса и какви ще са ефектите от всичко това?
Интересното е, че е много възможно ЕЦБ да е доста доволна, че всичко това се случва. Поради проблемите, които има. Никой не мислеше, че фонда Атланте на италианските финансови институции от 5 милиарда евро може да капитализира цялата банкова система. Но ефектът от него е, че в случая Атланте, влагайки само 10 милиона евро, днес създава усещането за рекапитализация. И за да обобщя, Бари е запазила 85% от риска, приемайки вторична загуба. И при това, извън правилата от Базел и международните счетоводни стандарти, сделките показва как токсичните заеми в нейните сметки са били заменени с дългови инструменти, които ще бъдат гарантирани от Италия, т.е. които са официално безрискови. Всичко изглежда фантастично. Но вместо банката на Бари да бъде рекапитализирана, тя в действителност декапитализирана. Тъй като според правилата от Базел за рисково претеглените активи, капиталът заделен за покриване на дълга е много, много по-малко този, който е трябвало да бъде заделен срещу необслужваните заеми преди сделката. Всяка друга италианска банка е на опашката за същото. Монте дей Паски и Юникредит вече отправиха своя анонс. Така че от гледна точка на ЕЦБ изглежда, че италианският проблем се е удвоил. Изглежда кризата с държавния дълг се отлага, но картината е доста мрачна. На ръба на пропаста ли е еврото този път? Един от британските ежедневници, Daily Telegraph, писа, че най-четената му статия в началото на тази седмица е репортаж за речта на Отмар Исинг през уикенда. Исинг беше първият главен икономист в ЕЦБ и един от радетелите на еврото. Но в речта си той казва, че еврото е на път да се срине. Като си има предвид случилото се в Бари, мисля, че трябва да се вгледаме във връзките между Италия, ЕЦБ и Германия. Защото тази сделка извежда количествените улеснения на съвсем ново ниво. Както казах, без технически да се прибягва до количествени улеснения. Вероятно ще се използват репо финансови инструменти на ЕЦБ. Критиците на количествените улеснения, какъвто съм и аз, бяха озадачени от аргументите на ЕЦБ, че количествените улеснения купуват активи, които отговарят на рейтинга за финансиране. Така че изглежда, че счетоводният баланс не е нарушен или нещо такова. Репо транзакциите винаги са били най-силно подкрепените операции на централните банки. Но в случая виждаме как италианските банки се готвят да използват репо операциите. Те ще направят трансфер на силно токсични активи, които между другото не са генерирали нито едно евро в парични потоци за последните от 1 до 15 години. Това са най-сериозно необслужваните активи и единствената надежда за възстановяването им е чрез системата за банкрут или чрез някакъв евентуален вариант на закона за обявяване на банкрут, който влиза в сила едва сега, през 2016 и въобще не е изпробван. Резултатът от всичко това, според мен, ще е напрежението между Германия и ЕЦБ. Ако ЕЦБ не предприема действия за да прекрати всичко това. Това са скорошни събития, така че има елемент на спекулация в думите ми. Но ако ЕЦБ допусна да се стигне до репо ситуация, то ще видим как трите очевидни нива, на които се крепи ЕЦБ, ще бъдат много, много агресивно подложени напрежение. Тогава можем да очакваме лавинообразно печатане на пари. Тези три нива са количествените улеснения, целта на системата за разплащания и, разбира се, репо системата. Първите две са добре известни, но сделката от Бари слага началото на съвсем нова ера. This Bari transaction represents the start of a completely new era. Okay, Gordon, something pretty topical. И една гореща тема. Какво ще ни кажеш за Брекзит? Как измерваш здравето на британската икономика в светлината на това историческо събитие и това, което предстои? Искрено вярвам, че Брекзит е просто отвличане на внимание. Това не е основният проблем, който стои пред европейските политици в момента. Обаче политиците са влюбени в Брекзит, защото всички знаят, че тези сложни преговори изискват много говорене, много разяснения, предоговаряния, така че политиците ще имат възможност да отхвърлят обвиненията, че не работят особено усилено. Но от гледна точка на банковия сектор, британските банки толкова успешно се преструваха, че вече се стабилни, че в момента използват властта си и дори лобират за специално отношение при договарянето на Брекзит. Те искат да си гарантират правото на свободно придвижване на всички банкови служители. Искат да бъдат защитени паспортните им права. Искат да могат да оперират навсякъде в Европа, независимо колко твърд ще е Брекзит. Но истината е, че икономиката на Великобритания, както и тази на Европа, може би с изключение на България, си остава обременена от това, че плаща цената за поддържане на една нестабилна банкова система. My last question is...
Последен въпрос. Нека те попитам за пазара на облигации. ЕЦБ изкупи значителен дял от публичния дълг през тези две години и ФЕД и Японската централна банка също са доста агресивни. Вследствие на това доходността доскоро беше на рекордно ниско ниво. Възможно ли е да имаме балон на пазара на държавен дълг? Какво мислиш по въпроса? Как да запазим благосъстоянието си и какво да правим, когато сме изправени пред такива смутни времена? Никак не ми харесва да влизам в ролята на този, който носи лошите новини. Но това е най-големият балон след холандската мания по лалетата от средата на 17 век, когато една луковица лале се продавала за 12 акра първокласна селскостопанска земя. Това не е само гледна точка на хора като мен, но също и на Андрю Халдейн, който е член на управителния съвет на Английската централна банка. Той счита, че това е най-големият балон в историята на финансовите пазари. Нещо ще се случи в следващите няколко години. Не ми се искам аз да съобщавам лошите новини, но колкото по-рано се изреже тумора, толкова по-големи са шансовете на пациента да оздравее. Що се отнася до това, какви са шансовете да запазим благосъстоянието си в тези смутни времена, е наистина много трудно да се отклоним от това, което казват експертите. Спестените пари в брой трябва да вложим в злато, в ценни метали, защото е съвсем очевидно как се понижава стойността на тези хартиени валути. Of all these paper currencies. Thank you. Thank you, Gordon. Thank you so much for being part of our show. Gordon Kerr, с много важни навременни коментари от лондонското Сити за това, което се случва в италианския банков сектор. С поглед и върху пазара на дълг. Сега продължаваме с Калоян Стайков. Стайков, продължаваме с него разговора. Освен енергиен експерт, кога е един от най-добрите икономисти, които са гостували тук в шоуто, затова се хващам за последните думи на Гордън, който описа това, което се случва на облигационния пазар в глобален план в Европа, заради действия на централните банки, като една от най-големите балони от 1639 година назад, манията с лалетата в Холандия. Мислиш, че има такова нещо, преди влезем по темата за енергийната ситуация и анкетните комисии, които се родят в парламента непрестанно? Точно не бих сравнил точно с манията с лалетата, защото там причините са малко по-различни, но със сигурност тази политика си води със себе си определени морални рискове, които или могат да се материализират, ако политиката не бъде прекратена на време, или могат да се реализират и съответно всички да пострадаме от това, нещо, което видяхме през 2007-2008 година. Големият въпрос е наистина кога точно трябва да престанат да действат тези облекчения. Колко дълго ЕЦБ и като цяло централните банки могат да продължат с тази политика, преди наистина тези морални рискове да се задействат и съответно икономиките в последствие да пострадат. И за съжаление никой няма отговор на този въпрос. Централните банкери се опитват да напипат така правилния отговор на въпроса, но както видяхме преди, и то не за първи път 2008 година, като цяло, като че не успяват, така че най-вероятно този път ситуацията няма да е много по-различна. Въпросът е просто кога. Да, Гордън може би акцентира върху мащаба, наистина много директно. Да. Рядко сме чували хора от Ситито с такива директни прогнози. Ако се върнем към родната действителност и се гмурнем към енергийните тематики. Те са изключително важни, за съжаление, често политически обвързани, да не кажа винаги. Лично според тебе тези две анкетни комисии за мини Бобов дол и за оценката на законодателството, свързано с конкуренцията на пазара на горива, ще имат ли ефект или са странно активни политиците случайно 3 седмици преди президентските избори? По същия начин, по който очевидно решенията на централните банки не са продиктувани единствено и само от икономическата логика и борбата на икономиките да се възстановят и като цяло да са по-здрави, ситуацията в сектора на енергетиката не е много по-различна. Даже в много случаи политическите решения там са много по-очевидни. Анкетните комисии като цяло не очаквам да дадат някакъв резултат. Такива сме имали преди, те не са давали резултати. Не виждам тези двете с какво ще бъдат по-различни. А относно вече политическата активност, ако си спомним кога излезе определението на КЗК,
И ако си спомним кога са изборите, горе-долу може да се ориентираме. Определението беше публикувано на 10 октомври, след което компаниите имат 30 дни, в които да предявят възражения и съответно да обяснят, че комисията не е права и съответно те са невинни. Тоест ти поставиш под съмнение независимостта на КЗК? Като цяло независима институция в България е много трудно да се намери. Така че да, аз като цяло не съм... Смятам, че не е съвпадение просто в тайминга, а има и контекст избори. Ами, това е третата проверка на КЗК на пазара на горива и единствената, която досега всъщност произвежда нещо, което е малко по-материално, отколкото предните решения. Предните решения бяха, ами, може би има нещо такова, обаче не може да се докаже, така че и даже едното от решенията беше да се скрият цените на едро на Лукойл, което... То това е, може би, основният въпрос. Дали дори КЗК да успее в своята, да кажем, да приемем, че борба наистина с безкористни цели, а именно за повече конкуренция на пазара, то май финалният ефект ще са някакви глоби. Нали, стига се до 10% от оборота на компанията, която наистина в абсолютна стойност не е малко. Но дали по този начин ще се реформира модела на пазара и наистина ще имаме реформа към повече конкуренция или по-скоро ситуацията ще остане същата? Ако глобите продължат и ако това определение на комисията е първа стъпка от една цялостна политика, която е насочена в тази посока, то наистина тази първа стъпка може да има резултат, но, както казах, тя трябва да бъде последвана от други такива стъпки. Ако това е изолирано действие сега, точно преди изборите, точно направено по този начин. За първи път най-накрая имаме нещо, защото тези разследвания се връщат още от 2009 година. Тогава като че ли не само, че няма да има резултат за пазара, но и това ще бъде поредния удар по така наречените независими институции, които наистина трябва да бъдат политически независими, но реално резултатите, които виждаме от тях, са доста съмнителни. И това поставя под допълнително съмнение всяка следваща тяхна проява. Добре, кой печели от един такъв демарш на КЗК? Предполага си изпълнителната власт, грубо казано. Обаче в същото време анкетната комисия в парламента по-скоро е лансирана от опозицията, от БСП. Тоест всички в момента са се насочили на там и гледат там. Малко ще питаме и Заяц Белене, анкетната комисия, за която социалистите твърдят, че няма нужда да има трета. Какво ще се покаже? Само, че почето обвинение вече Заяц Белене. Ама да довършим темата за картела в губа при горивата. Значи има нужда от анкетна комисия за горивата, но няма нужда от анкетна комисия за Белене. Така излиза, да. Еми така излиза, ама някакси логиката ми се губи на мен. Ти смяташ, че като се хъбат, в смисъл, че в крайна сметка и за двете, и като има проблем, трябва да има комисия. Ами, ако смятаме, че анкетната комисия в парламента ще произведе някакъв реален резултат, нали? Не просто да изплюе още един анализ, който ни казва нещо, което сме научили от медиите преди години, то няма наистина смисъл от нея. Така че ако анкетната комисия за Белене ще направи точно това, според тебе, без нея се трябва. КЗК, третира ли този проблем, който, така да кажем, добрите икономисти в България отчават като сериозен проблем на пазара на горива, а именно регулациите, именно данъчните, акцизните складове, които са пречка за нови играчи. Поне от решението на КЗК, като че ли това не беше по-скоро картел е проблема в техните очи? Ами, според... КЗК си обръща внимание на данъчните складове. Има предложение и в тази посока, но наистина фокуса е точно между договарянето на цени, което е проблем, както и да го погледнем, но решението на този проблем не е глоба, а повече пазар. Значи, ако може няколко играчи да се договорят, а останалите играчи не са достатъчно силни, така че да окажат някакво влияние върху пазара, то наистина има нужда от повече пазарни участници, повече предлагане, повече възможности за внос, за търговия и по този начин вече да се осигурят по-добрите условия. За съжаление, в момента фокус е в друга посока, но има и предложения за специално за данъчните складове да се използват такива, които са в съседни страни и по този начин да се така прескочи един от проблемите, които беше създаден преди няколко години. Който още е на входа, реално. Реално той е на входа. Ако погледнем как се движи, вноса на горива, то със сигурност данъчните складове не създават някакъв сериозен проблем. Защото количествата не са се променили сериозно преди и след въвеждането на това изискване.
Но самият факт, че това е още една бариера, която трябва да се прескочи от компанията. Самият факт, че 80% от данъчните складове са собственост на две юридически лица. Всичко това просто наслагва допълнителни пречки пред навлизането на пазара и съответно отваря възможността за такива договорки. Просто това става много по-лесно, отколкото при алтернативното положение. Просто е затворен пазар, а тези, които са настоящи играчи, няма промяна статуквото и те могат да си го позволят. В противен случай, ако отворен входа, всеки може да влезе и да се възползва от високи цени да направи. В някаква степ, да, в най-просто упростения вариант, това е, това е горе-долу ситуацията и за съжаление комисията по-скоро се насочва към глобите и договарянето на цени, отколкото към повишаване на конкуренцията. След като е комисия за защита на конкуренцията, мисля, че трябваше да възрази още при внасянето на законопроекта за налагането на такава ограничаваща мярка. То те още в февруари комисията излезе с изявление и затова, примерно, критиката на опозиция и на независими анализатори е, че през тези 8 месеца в парламента нямаше никаква активност и изведнъж преди изборите започнаха така много активните действия, което не е тайна от... И даже проверката, примерно, ще са за доста години назад. Едва ли толкова години назад не е било ясно какво се случва. Не, абсурдно е да си имахме и уволнения, че... които пак се случиха. Тези имена са ясни от много отдавна, въпреки че от ГЕРБ казват, че примерно тези постове не са чак толкова важни. Те са в надзорните съвети и едва ли не нямало важност от тях като, не са като важни, глас и така нататък. Да, има. Ако не са важни, право да закриваме постовете и съответно компаниите да продължат да си работят точно толкова добре, колкото са работили в момента. Но по отношение на предизборната активност, както казах, определението на комисията идва точно, но малко по-малко от месец преди самите избори, което означава, че след това има 30 дни, в които компаниите да направят нещо и съответно да се ориентират политическите сили на къде е духа вятъра и какви са резултатите, т.е. да имат възможност да повлияят по някакъв начин. Проблемите с мините не се случват за първи път, това го има почти на всеки избор, на всякакви избори. Отново се случва точно около месец преди самите избори. И това не може да е съвпадение. Добре, те наричат черна дупка, казус с АЕЦ Белене, по който също се говори за така за анкетна комисия. Социалистите много така по-скоро бяха против и не виждаха особен смисъл. Обратно от ГЕРБ казва, че може би ще излязат някакви неща, щом има вече така обвинени. Там какво мислиш, там отиде също много сериозен публичен ресурс. Почвате да се изчистват нещата и да става да има яснота някаква дали ще може в крайна сметка се появи инвеститор, дали ще може да се реализират да се реализира закупеното оборудване или България ще ги загуби тия пари в крайна сметка. В сегашната ситуация е трудно да се каже. Последното мнение на представители на кабинета е, че до година проектът ще бъде комплектован в една проектна компания. Нещо, което трябваше да стане още в началото, а не сега да се чудим някой откъде да ги намери тези пари. И ще бъде предложен за приватизация. Което е интересна идея като цяло предвид решението на парламент, т.е. решението на парламента, с което подкрепи решението на Министерски съвет за прекратяване на проекта. И един от аргументите, с които това стана, беше, че това е нерентабилен проект. Как ще го приватизират сега? Да, и тогава идва въпроса как ще го приватизират. Другият аргумент беше, че той е в рискова сеизмична зона и съответно има сериозни рискове за сигурността там, което също не се решава по никакъв начин. Така че аз чакам да видя какви ще са аргументите, с които ще се предложи. Скептичен звучиш. Доста. Другия проблем е, че... Това може да натежи на бюджета, ако не се намери инвеститор, ако не може да бъде продадено самото оборудване. Е, повече от това няма накъде. В смисъл, парите, които са изляти в площадката, в инженеринга, консултациите, всички останали кредити. Нещо, ще се плати тази сума за по арбитражното дело, ще спрат лихвите, които са по 3 милиона на някой ден, как беше нещо фрапиращо като... Да, по 1 милион на ден. На ден, грубо ли нещо такова. Не, 3, да. Да, това са разходи, които трябва да бъдат платени. Тоест, разходите по арбитражното дело са допълнителния разход, освен това, което е закупано вече. Въпросът е, че се извадят тия пари от хазната и въпросът е, ако не може да се намери инвеститор, ако няма на кой да се продаде, това ще тежи на бюджета примерно за 2017 според теб? Не би трябвало. За 2017, доколкото разбирам, тази година най-вероятно ще бъдат платени, ще бъде платена главницата, тъй като по лихвите все още се водят спорове. И съответно те могат да бъдат оставени за до година, ако не се вземе решение до края на тази година.
Оттам нататък вече разходите са свързани с стандартни неща, като транспорт, складиране, такива работи, но в крайна сметка те трябва да бъдат правени по един или друг начин. Извинявайте. В последствие оборудването може да бъде продадено, има такава опция, правили сме го и преди, но там въпрос е на каква цена, кога, на кого и така нататък, така че не е много ясно. А по отношение на приватизацията на проекта, правителството твърди, че това ще стане без държавна подкрепа, без държавни гаранции, без договори за изкупуване и така нататък. До момента няма изградена ядрена централа в света, която да оперира без държавна гаранция, под някаква форма. Може да сме иноватори. Може и да сме иноватори. Тоест, ти мислиш, че там има пасиви бъдещи пред пак бюджета, които са заложени изначално с оглед на историческия опит от това, че няма построена такава никъде централ в света. Ако ще се строи такъв проект, това е актив, който е с полезен живот поне 30 години. И няма инвеститор, който да може да прогнозира какви ще са му паричните потоци, тъй като няма кой да прогнозира каква ще е цената на тока за след 30 години. И оттам нататък вече идва големия въпрос как ще се върне тази инвестиция. И затова идва държавата и казва, ние гарантираме до еди каква си сума, както стана в Хинкли Пойнт, речем. Казват, ето това е нашия ангажимент, вие елате, постройте го, оперирате го, а ние ще ви помогнем в случай, че цената все пак е по-ниска, отколкото очаквате. Разбрахме. Калян Стайков. Какво ще да обясни Калян Стайков, много важно и много навременно от финансовата страна на нещата. Калян Стайков, енергиен експерт по темата и за АЕЦ, и за това, което се случва въобще в енергийната система в България. Благодаря за участието. Това беше всичко от днешното предаване. Останете с ефира на Bloomberg TV България. Разбира се, не пропускайте ни гледате утре по същото време.